Към нас се задава една епидемия, която е с невиждана ярост досега в човешката история. Към нас се задава една епидемия, която е с невиждана ярост в човешката история. Нарича се глад. Кризата около COVID-19 вече удари всички сфери от икономиката. От 13 март до 1 април всеки ден работата си губят средно по 3000 души. Пикът е регистриран през вчерашния ден, когато близо 5000 души са останали без работа. Господин Борисов, България потъва. Икономиката ни е в разруха, предстоят глад и мизерия. А след тях обикновено следват бунтове, анархия и метежи. Господин Борисов, моля ви, вслушайте се в тези три съвета, които ще спасят човешки животи и които могат да спасят и вас. Едно, не оставяйте никой зад борда. Въведете човешките мерки, които няма да оставят хора на улицата. Постоянно ни плашат с примера Италия, със смъртността там, но нито една медия не показа какво прави там правителството за хората. Ето ви сравнение. Сметките за ток, вода, газ, телевизия в Италия се замразяват за 2 месеца. В България плащаш или ти ги спират веднага. В Италия държавата става гарант на ипотечните заеми към банките и налага мораториум върху изплащането им. В България плащаш или ти взимат апартамента и оставаш на улицата. В Италия замразяват плащането на всички данъци за 2 месеца. Тук такова нещо няма. И това са само част от примерите. Само част от примерите. И само да е казал някой, че не може да си го позволим. Моля, Италия е страна с дълг от, забележете, 2 трилиона 358 милиарда евро, което е 134% от техния брутен вътрешен продукт. Многократно над нашия. И пак си го позволяват. Защо? Защото е в името на хората. Не на фискалния резерв, не в името на еврозоната, в името на физическото оцеляване на хората, на живота им. И още един пример. Тези мерки за 60 милион на Италия струваха 10 милиарда евро. 2015 година ви припомням, че вашето собствено правителство, господин Борисов, и без коронавирус, изтегли заем от 16 милиарда лева. Някой нещо да е видял тези пари? Точка 2. Не се гаврете с хората. Опростете глупавите глоби. 5000 лева глоба и ако не я платиш, може би затвор. За всеки извел детето си в парка. Всяка двойка седнала в градинка. Всяко момче позволило си да играе баскетбол само в двора на училището. Ето, здравейте. В момента ми пишат акт за това, че съм дошъл да поспортувам в училището. 5000 лева ще не искат. Как това 20-годишно момче или който и да е ще си позволи тези пари? Създали ли сте условия хората да могат да плащат такива глоби, т.е. да имат такива приходи на първо място? Или това директно ги обрича на банкови дългове, изплащане с години и мизерия? Хиляди вече изгоряха. И един пример ще ви дам. Глобата във Франция за същото е 260 лева, 135 евро. 20 пъти по-малка от нашата. Ние по-богати от Франция ли станахме, господин Борисов? Господин премиер, опростете глупавите глоби. И още, примери. Да плащаш с SMS за правото да излезеш от вас. Възможно да има и такъв вариант, като например с SMS уведомяване по принципа на зелената и синята зона. С SMS уведомяване по принципа на зелената и синята зона. Извинявай, но самата идея за това да си помислиш изобщо да предлагаш такова нещо, това е такава низост, такава гавра. Държавата да изкарва пари от твоите стъпчици навън, от дишането на въздух. Частният оператор да изкарва пари. А ти пък, ако не можеш да си позволиш лукса, SMS-а, да гниеш у вас. И още.
Националната система за ранно предупреждение в цялата страна да бъдат използвани в борбата срещу разпространението на коронавируса. През нея може да бъде излъчвано съобщение хората да си останат вкъщи. Чувате ли? Да ни вият с сирените. Все едно, че война има, че ни нападат. Като на стадото овце, каквито вече май сме станали. Изпрете с глупавите увеличения на заплатите си. Това дори не го коментирайте. Спрете с идим и дойдем и дали са задължителни маските или не. Спрете с извънредните брифинги в 12 през нощта, че някой депутат хванал вируса. Голяма новина, много важно. Все едно някакво божество се е заразило и трябва на всички да ни пука. Не ни пука. Не сте специални. Разберете го. Точка 3. Поискайте помощ от големите сили. Спешно. Сами няма да се оправим. В батака сме. Сега обаче е момента да видим кой е с нас. Не да се делим на русофили, американофили, не знам какви. В този момент да разберем кой е с нас. Русия вече помогна на Италия, а онзи ден пратиха помощ и на самите американци, на най-големия си враг. Тръмп пък взе, че я прие. Та на нас ли няма да помогнат руснаците? Нямайте свян, господин премиер, да искате помощ. А какво да кажем за самите американци? Припомнете на Доналд Тръмп, че вече 14 години използват 4 военни бази на наша територия безплатно. Сега пета ще правят. Припомнете му и, че само преди няколко месеца захлебихме военната му индустрия с 3 милиарда български левчета за 8 изтребителя, които с днешна дата изглеждат особено печални и ненужни. Айде сега да видим тази солидарност, за която ни говорят. Сега да видим кой е с нас. И не спирайте до тук. Китай, Южна Корея, Япония. Все страни, които няма да ни откажат помощ. И финансова, и медицинска. Към всички гледащи клипа, молбата ми е застанете за това видео. Не зад мен, зад съдържанието му. Гледайте го, споделете го. Това е единственият начин то да стигне до Борисов и щаба с цялата тежест на нас, хората. Уважаеми зрители, може ли да си представите, че в днешно време при цялото заливане от сутрин до вечер с информация за коронавируса е възможно да съществува човек, който не знае, че такъв вирус има? Аз днес намерих този човек, тази жена. За съжаление, тя е едно много точно олицетворение на това какво представлява обществото ни с днешна дата. Повече няма да говоря, ще ви я представя с едноминутното видео, което заснех. Как се оправяш? Казваш много добре? Да. И как много добре ти си навън на студа? Казваш, че си много добре? Да. Нещо липсва ли ти? Храна, топлина? Като няма хора по улицата, заради вируса, по-малко ли дават? Има вирус. Има вирус, да. Сега ли разбираш, че има вирус? Някой от дом за възрастни хора, грижил ли се за теб? Някой е затворен. Затворено е, не приемат. Няма. И ти трябва да си на студа. Дали, няма. Няма. Затворено е, за тебе не може. И ти игра си на улицата. Трябва тука да седиш. Що са, къде си на улицата? Къде ти игра свърха? Аз нещо мога ли да ти помогна? С нещо мога ли да съм ти полезен? Освен паричките, които сега ще ти оставя. Не знам. От дом имаш ли нужда? От храна имаш ли нужда? Я имам. Трябва да си купя. Кво ядеш? Кво пиеш? Квото има? Зависи. Дали има изобщо? Чай. Чай. Къде спиш? Тука. Тука спиш? Да.